от нищо друго нямам нужда. Наистина. И нямам търпение да е цял живот. Yeah, nothing's easy when it comes to life, but that's how it goes. Everything that you want comes with a price, yeah. Silver Say now gone away from you. It's the right time to run away with People change if you just give them time. Yeah. Everyone grows. There's some things you won't know until you die. Say now gone away from you. С аплодисменти да посрещнем първо шаферите. За кумовете! Един човек ми липсва. Младоженеца! Моля, вашите аплодисменти за младоженеца! Готови сме да посрещнем по най-официалния начин булката заедно с нейния баща. Моля за вашите аплодисменти. Бащата официално предава ръката на своята дъщеря на другия мъж в живота ѝ. Този ще бъде вече до края на дните ѝ. Браво! Браво! Семейството е толкова красиво нещо, защото то е изградено от две много важни неща. Двата крака на семейството. От една страна най-възвишените чувства на любов, привързаност, на оная любов, която те кара да летиш, която те дава крила. Това е едната страна. И обаче обикновено хората повече наблягат на тези чувства, забравяйки другата страна – отговорност. Да поемеш отговорност, да застанеш до един човек и да кажеш: слушай, какво с тебе съм. Любовта е като огъня, семейството е като огнището. Аз, Радослав, вземам теб, Кети, за своя законна съпруга. Аз, Кети, вземам теб, Радослав, за свой законен съпруг. Пред Бога. Пред небесните ангели. Пред небесните ангели. И пред всички вас. И пред всички вас. И обещавам. И обещавам Да се грижа за теб. да се грижа за теб. Да те закрилям. Да те закрилям. Почитам и уважавам. Почитам и уважавам. Както във време на здраве. Както във време на здраве. Така и във време на болест. Така и във време на болест. Както във време на имане. Както във време на имане. Така и във време на нямане. Така и във време на нямане. Както във време на радост. Както във време на радост. Така и във време на житейски бори. Така и във време на житейски бори. Докато смъртта ни раздели. Докато смъртта ни раздели. Докато смъртта ни раздели. Амин. Заслужават аплодисменти, заслужават аплодисменти. Какво е съвършеното семейство? Един несъвършен мъж с една несъвършена жена, хванали ръцете си и категорично отказващи да се откажат от другия, каквото и да става. И така, става ли? Аплодисменти! А сега булката
Има ли нужда да помагаме? Отблъскането на врата. Някой има ли сапун? Да мога законно да ви обявя за съпруг и съпруга. Можеш да целуваш булката. Снимам. Не знам дали разбрах, аз съм таткото на Кети. От днес смятам, че съм и таткото на Рада. Някои хора ми казаха, ей, как даде дъщеря си, бе? Аз казах, нищо бе, взех още един син. Благославям ви като баща, благославям ви като приятел, благославям ви като нещо, което е много ценно за вас. Един ваш тат. Не съм самил. Карах през Унгария, мисля, че. И магистралата си беше буквално пресичаше една нива и аз тогава супер много се чудих сега тя ли е или тя това ли е нещо. Пък ние вече си пишехме и имаше емоции, имаше чувства. И си казах, че искам някакъв много ясен знак, ама супер ясен знак. И изведнъж от нищото фойерверка, човек. Фойерверка в 3 часа през нощта в нивата.